Лег 2, първо упражнение, палеч 20 пъти. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс, тринайс, четирнайс, петнайс, шестнайс, седемнайс, осемнайс, деветнайс, двайс. Достатъчно. Сега, следващо. Второ упражнение, лице ви опоре 20 пъти. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс, тринайс, четирнайс, петнайс, шестнайс, седемнайс, 18, 19, 20. Достатъчно. Трето упражнение. Коремни преси с усукване. Да. Колко? 10, 15, да. 10. Добре. Усукване, закосване на ляв лакет, десно коляно. Продължавай. И противоравно. След това имаме коремна преса, свиване на колената. Трета правиш вече. Почваш. Трета. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Мога да почиваш като изпънеш назад малко. И тръгваш. Осем, още две, добре, давай, девет, чудесно, почини малко, и десетата, чудесно, супер, чудесно, браво! Супер!